Да, ама само ръцете, че то не се вижда, че си. Не, още един път го осучи да не се проби. Стига на толкова. Така там хубаво като... Спокойно знам да не ме затръпва. Стига го усуква. Готово. Аз ще и шарана. За какво тръгнахме шаран да правим? Защото ти го искаш. Ако може още малко. Да постои. Спокойно, да знаеш ме, че съм готвач. Знам да, но... Ай, радвай. Ти сега ще можем ли да го завъртим в печката? Дали ще... На ниската скара? Чакай. Идвам. Съставата обаче. Да. Съставата обясняваш ми, ще кажеш, че не знам как се прави. Ти си сега се учиш. О, Господи, вика сте вкъщи, кой готви, бе? Като сме вкъщи, обикновено аз готвя. Добре, като два няма, кой готви? Ще може ли да... Ще може. Сви му опашката още. Сега. Завърти тавата да видиш дали... Тавата е по-малко. Главата му ще извия малко. Още ли е голям, бе? Накрая ще го набуча на шиш като пили. Става ли? Айде затвори да видим сега. Затвори да видим. Като я пуснем печката, то ще се проличи. Вентилаторче? Не, вентилаторче. Ще и вентилатор. 250. 30 минути. Спокойно, бе. Добил. Я да видим сега. Виж, като че ли шпъкаш котката вътре. Ти още снима ли, бе? Снима, бе. И колко минути е? С 8 гигабайта карта може То стана... и 10 часа да снима. То остана 3 минути. Добре, бе, перфектно.